далече съм и така. Въпреки че се виждат много добре, ама съм и далеч, така ги снимам. Няма как да ги хвана. Много добре. Ей, един там, дет минава по мостчето отгоре. Много незгодно така да караме и да го държа на максимум приближено. Така по-добре. А, някакъв китайски, корейски тоя. Чина. Китайски, чина карго. Ей, въртат, рулират и се дигат после в въздухо. А, това е митница, не е полиция. Ей го са, ах, красавеца. Ей го, един път аз да го оцелявам, ей го, къде мина отгоре, бе. Ай, добре беше, добре стана. Тъй, стигнах аз до КЛМ-а. Аз взема се мушна вътре. 33, перфектно, и 45 траса представа, идеално. Добре, че стигнах аз 10-15 минути по-рано. Да имам мегдан да... Да влезе да спра в спокойствие. Има един се е закибичил там. Явно прави документацията. Чакай му отворят. Стаймо тук. Идеално. Тъй, сега ще се наложи тук да изчакам. Да не съм на пешеходната пътека. Идеално. Той ако влезе по-бързо, но се запише до без 15, ще е идеал Петров без брат му кофти.